Усещаш ли хипнозата? Влизам както камикадзе в атака срещу позата. Дозата ми равна е на позата от нея. Не умееш, щом така решил си ти, дори не смея да започна първи фи. Не желая да изгрявам списание звезди или на сцената да пея за нестърнати мечти. Нали се сещаш, че от истината най-боли? А навсякъде актьори изпълняват там роли. За какво ли и защо ли? Питам се и кой ще отговори на това. За тези думи имам авторски права. Нима не сте разбрали до сега, че не унеси с парите и голите. А добрите са наята в главите на тълпата. След слова да си оставяте следа незаличима. Без причина няма нищо се мисли, се смисъл има. Подготви се тази рима, се стоварва върху теб ще половина. Знай, борци не оцеляват след това и продължават да се справя на глава напред. Пред сега сама си тези каста за теб, в моя поглед няма свек. А недоволството се вижда, недоволството вижда. И така човек започва да обижда. Не завиждам по природа и не мога да повярвам, че хип-хопа в България превръща се в мода. Стимулирано достата и да си забора хора. Те си имат много кути, но и месец без тенис. Федерация големи са играчи, значи всеки, който тачи свободата е за смен играчи. Настрани от правилата на играта всяка нощ и всеки ден. Всяка нощ и всеки ден влизам винаги под пара, но по пара правя всеки, който музиката пара и продава на пазара за пари. Ами така не става, как питаш ти? Не знам, не съм човека, който иска да ти обясни, но нека предположим, можем ако искаш даже да си обзаложим, че това, което чуваш са слова, но нека какви е слова. Ами слова, които чуташ са дуетки и от тях поли глава. След това, което чуваш е гласа на недоволството в мен. За рибели съм, не знам, но пък не желая да съм видал в очите ви. Не ви ли стана ясно до сега напротив? Предпочитам да пълна в очите на голямата тълпа с тези строфи вече всеки трети път. Продължавам се от тук. Усещаш ли хипнозата? Не ви ли стана ясно до сега напротив? Предпочитам да бъда в очите на голямата тълпа с тези строфи вече всеки трети път. Всеки трети шмърка, знаете за каква тенденция говорим тук без претенция за най-съм. Както знаеш, и на името ми няма регистрирана агенция за рап. Както също знаеш, коалиция, антиполиция за пълна карта на търговище. Поредния отряд от този път и последния снаряд след снаряд. Лирически сил да попада пак и нека после аз да съм големия паляк. Изглежда, че да бъдеш старик, като нека само с хиле без тежката напред ти си мат. Руби так.